Всеки човек има между 20 и 22 хиляди гени, които са комбинирани в 46 хромозомни двойки и се намират в ядрото на всяка клетка в нашия организъм. Тоест, всяка клетка съдържа инструкциите за абсолютно всичко, което се случва в цялото тяло на човека. И всъщност така функционираме. ДНК съдържа инструкциите за това как да се случват всички процеси в тялото ни, дава инструкции на клетките, а оттам на тъканите и органите. Епигенетиката е науката, която всъщност откри, че както гените дават инструкции на клетките, това се случва и по обратен път. Тоест, околната среда включва и изключва определени гени в зависимост от това какво ни се случва, как се чувстваме, как се храним и какво правим през целия ден. Това се случва абсолютно постоянно и това се нарича фенотипна изява на генотипа. Тези гени, които спрямо нашия начин на живот ние живеем.